Нека да ви издам една тайна. Обикновено международните тестове на нови автомобили не включват много каране. Много често напоследък само 200 или 300 км с множество кафе паузи и по старателно избрани пътища, така че да усетите само приятни усещания. Не и днес обаче. Това, което ни очаква в следващите 2 дни, е почти 1400 км през атласките планини в Мароко, през проходи, които на места стигат 3000 метра височина и по пътища, които не само са строени през 20-те години на миналия век, но и в немалка част са унищожени от голямото земетресение миналата есен. След това пустинята Сахара и след това една от най-зловещите магистрали в Северна Африка, в час пик. Това е Mazda Epic Drive, епичното каране на Mazda. Луксозните хотели и басейните на Маракеш не могат по никакъв начин да ни подготвят за онова, което ни чака. Организаторите предупреждават, че предишната група успяла да спука 16 гуми по трасето и е закъсняла тежко с програмата в 2 дни. Затова потегляме още в ранни зори. Пътищата са гладки, пейзажите са интересни и първият час минава неусетно. Единственото, което не е съвсем вред, е интернет бисквитката в колата ни, от която зависим за навигацията. След поредното прекъсване, Google е преизчислил пътя ни без да разберем и след 100 км каране се оказва, че се движим в съвсем друга посока. Налага се да обърнем и след 2 загубени часа най-сетне стъпваме в полите на Атлас на път към страховития проход Тизи ен Ест. Този път, строен преди точно 1 век от французите, преодолява планините западно 4-километровия връх Тупкал и се спуска към долината Сус, откъдето идват аргановото масло и прочутите марокански портокали. Но да се стигне до там никак не е лесно. Пътят е тесен и на места само педия дели колелата от зловещите пропасти. На всичкото отгоре този район бе от най-засегнатите от голямото земетресение миналия септември. Цели села са сринати и жителите им обитават временни фургони и палатки. На места асфалтът е изцяло отнесен. Тук правим и едно леко неприятно откритие. Снимките сутринта пред хотела са ни изиграли лоша шега. Проспали сме раздаването на храната и водата за изпът, а огромната хладилна кутия на задната седалка се оказва празна. Ще атакуваме Атлас, втората най-висока планина на Африка, въоръжени само с пакетче дъвки. Естествено, по шосетата на Мароко не липсват неща за хапване, обаче са ни предупредили, че уличната храна тук не се спогажда добре с европейските стомаси. Но поне с напитките няма никакви проблеми. По пътя е пълно, ако не с заведения, то поне с така наречените мобилни кафенета. Обикновена баничарка, чиято задница обаче съдържа най-модерна италианска кафе-машина. Впрочем, кофеинът не е особено нужен. Един поглед страни от пътя е достатъчен да разсъни и най-сънливия. Но пък планинското изкачване ни дава възможност да оценим подобаващо автомобила, който ни се е паднал. Едва ли може да има по-подходяща кола за подобно приключение от тази, новата CX-60 с дизелов двигател. Една кола, с която Mazda върви абсолютно обратно на течението и вместо да намалява обема на двигателя, го увеличава. Тук под капака имате 6-цилиндров редови дизел с 3,3 литра обем. Много малко са автомобилите, в които могат да ви предложат нещо подобно в наши дни. Но това в никакъв случай не е връщане в миналото, защото японците са създали една изключително новаторска система за възпламеняване на сместа, която прави този двигател фантастично ефективен. Всъщност толкова ефективен, че той от сега покрива стандартите на следващия Евро 7 стандарт, който ще влезе в сила след време.
Без да подценяваме екологията, в момента ни вълнуват повече другите качества на този мотор. Стабилната мощност, която прави изкачването много лесно, огромния въртящ момент, позволяващ изпреварвания дори тук и накрая, но не по важност, икономията. Бензиностанциите не са в изобилие в сахарската част на Мароко, така че дизел е много ценна придобивка. След около 5 часа каране изкачването приключва. Една паметна табела чества френските строители на пътя, а магазинче за сувенири примамва съвременните им потомци. Гледката надолу по южните склонове е фантастична, но нямаме много време да й се наслаждаваме. Ето ни най-после в най-високата точка на прохода Тизи Алтест. На повече от 2100 метра над морска височина и на неизвестно колко километра от най-близката храна и вода, от които вече имаме отчаяна нужда. Съвсем скоро проблемът се решава. Двама от организаторите са останали да ни изчакат на спускане и великодушно споделят сандвичите си. Внушават ни обаче нова тревога. Много сме закъснели. Ако продължим по маршрута, който стига до пустинята Сахара, има риск да стигнем в лагера много след мръкване. Съветват ни да вземем по-краткия маршрут. Но думата Сахара звучи твърде примамливо и с хърватския колега Невен решаваме да минем по дългия път, каквото и да ни струва. Грачетата на Сус, населени от берберите Шилха, доста повече приличат на Мароко от приключенските романи. Стариците възседнали магарета, козичките и футболните игрища са навсякъде, дори и на места, където никога не са виждали стръкче трева. Модерните коли, доминирали пътищата на Маракеш, изведнъж изчезват. Вместо тях се появяват горди ветерани на по 50-60 години, натоварени така, че отдалеч изглеждат като обърнати пирамиди. 9 часа след като напуснахме Маракеш, най-после доближаваме границите на Сахара. Само малка част от най-обширната пустиня на планетата попада на мароканска територия. Не си представите пясъчните дюни от филмите. Но и така пейзажът е достатъчно впечатляващ. Камениста пустош, насечена от планини и простираща се до безкрая. И прекъсван от време на време от някой оазис. Колкото по-на юг караме, толкова по-лоша става видимостта, но не заради мъгла, а заради необикновено финия сахарски прах във въздуха, същият, който вали по колите ни в България всяка пролет. Но тук се запознахме с него по-отблизо, отколкото планирахме. Зърнахме един голям базов лагер край пътя и решихме да се отклоним, за да разберем какъв е. Не сме единствените, които си пълват късмета срещу Сахара днес. Отворихме прозорците само за минута, за да огледаме участниците в Марокко Desert Challenge, но това се оказа предостатъчно за вездесъщия прах. Последната част от дневния ни преход се оказа и най-приятната. Хубави и почти пусти пътища насред марсиански пейзаж и от време на време някое живописно градче. Тук вече си позволихме да настъпим нашите 6 дизелови цилиндъра, с надеждата, че почитаемата мароканска полиция е концентрирана другаде. Накрая не само не закъсняхме, но и успяхме да изпреварим 4 от останалите Мазди и да пристигнем точно по залез в мястото си за нощувка – лагера Уедножум. След малко храна и вино и един предпазлив сблъсък с особената местна музика, бяхме готови да видим какво означава луксозно настаняване в Сахара. Моята бедуинска шатра съдържа неща, за които истинските бедуини не са и мечтали. Течаща вода, легло и климатик, макар и неработещ. Но, лукс или не, това си остава шатра насред оазис в пустинята. Пътеводителят много настойчиво съветва всяка сутрин старателно да изтръсквате обувките, за да няма попаднали скорпиони в тях. И също така успокоително добавя, че само 4% от всички ухапвания са фатални. Но може би и гадинките са били прогонени от музиката, защото сутринта не поднесе никакви неприятни изненади. Дори ни остана време да хвърлим едно око на оазиса. Уедножум е от така наречените екологични лагери.
Той добива не само всичките си продукти и всичката храна, тук на място в Лазиса, но използва само енергия от възобновяеми източници. Докато не дойде някаква голяма група като нашата, естествено, и тогава се налага да се включи генератор. Места като това се поддържат благодарение на филмовата индустрия, която отдавна си е харесала близкия град Уързазате. Тук е снимано какво ли не, като започнете от Лоренс Арабски и приключите с Гладиатор и Игра на тронове. След 150 км каране на втория ден започваме да разбираме защо. Това е началото на гвоздея в днешната програма. Каньона на реката Дес, едно от най-малко посещаваните от една страна и в същото време едно от най-познатите места в Мароко, защото поне стотина холивудски филма са заснети на това място. На върха на каньона е кацнало кафене, което ни дава възможност не само да си починем и да погледаме пейзажа, но и да опитаме тукашния еквивалент на кафето. Нещото, с което се оцелява в тази страна, е мароканският чай. Възможно най-силният черен чай с малко мента. Нито едно кафе не може да ви даде тази енергия, която получавате от само една чаша. И ще ни трябва, защото ни остават още 10 часа каране преди да стигнем до Маракеш. Тези 10 часа ни се струват твърде много. Според картата, Маракеш е на малко над 300 км. Но докато шепата туристи поели в същата посока тръгват на юг към главния път, нашият маршрут води на север. Известно време и гледките и пътищата са чудесни. Като изключим зоните най-поразени от земетресението, пътищата са доста добри. Всъщност на места по-добри от нашите и то без да се използват европейски фондове. Естествено, в мига, в който казах колко хубави са пътищата в Мароко, се случи ето това. Малко след Дадес асфалтът изчезва, за да даде началото на почти 100 км тесен макадам. Това е R704, най-високият проход през Атлас. Тук вече наистина оценяваме по достоинство нашия солиден дизел. А също и, колкото и да не ви се вярва, балканското пътно строителство. Холандските колеги, свикнали с равни и гладки пътища, успяват да спукат 3 гуми в този участък, но ние сме виждали далеч по-страшни настилки от тази. Между другото, хванали сме последния влак за това приключение. Мароко строи нов асфалтов път на мястото на стария макадам. Гледката на пътностроителните машини на 2500 метра височина определено е впечатляваща. Какво ли биха казали за това от агенция пътища? Не знаем как са стигнали тежките машини до там, но сваляме шапка на самотния продавач на геоди, добрал се до тези места на старото си колело. Напрашеният прозорец на колата заличава езиковата бариера в пазарлъка. Цената на красивия минерал е 15 евро, което в тази затънтена част на страната е колкото 3-4 надници. Ето ни най-после и на най-високата точка, до която можете да стигнете с автомобил в Атласките планини. 12 метра по-високо от Мусала. Или поне си мислим, че е най-високата точка. Няколко завоя по-късно пътят отново тръгва нагоре и накрая GPS-ът ни показва 3007 метра надморска височина. А след още един завой идва чудото – чисто нов асфалтов път. Докато се спускаме, селцата зачестяват. Тук е територия на берберите. Горди, но и работливи хора, които са се научили да извличат максимум от бедната си земя. Навсякъде, където има поне малко вода, земята се обработва с огромно внимание. А накрая очите ни, привикнали към прах и камъняк, виждат и такава гледка. От всички чудеса, които видяхме досега в Мароко, това е най-невероятното. В тази гола, пустинна, измъчена земя да видиш езеро е горе-долу като сбъдната мечта от филма Дюн. Но всъщност езерото Тислит само ни подготвя за едно съвсем различно лице на страната на север от Атлантските планини. На всеки половин час пейзажът се променя коренно.
Голите каменисти склонове изведнъж се превръщат в хърсталаци, сякаш сме в Аризона. После се появяват зелените петна на обработваемите ниви. И накрая се озоваваме в една планинска долина, която съвсем спокойно би могла да бъде и в Родопите. Предупреждението за сняг изглежда нелепо при 31 градуса, но ни увериха, че през зимата и това се случва. Повечето хора виждат от Мароко само суматохата, лудницата, пазарлъците на места като Маракеш и Казабланка. И всъщност зърват много малко от истинското Мароко, което е малките градчета във вътрешността. Зърват много малко от истинските мароканци, които изглеждат много симпатични, спокойни, дружелюбни хора. За 2 дни пътуване получихме само усмивки, което няма да е случай, ако се опитате да минете през някое българско село, снимайки с камера. След последния хребет се спускаме в плодородната долина около град Бени Мелал. От тук до Маракеш ни очакват 200 км. Нашите домакини са ни предупредили, че може да са най-опасните заради хаотичното движение. Но и тук, онова, което шокира британската душа, не може да смути балканската. Пътя N8, с който толкова ни наплашиха нашите английски водачи, също се оказа съвсем нормален междуградски път, който даже би минал за доста спокоен на фона на Пазарджик Пловдив, например. Това, което ни остава като изпитание, е нощният трафик в Маракеш. Но за щастие стигаме града с население колкото София сравнително рано, към 8:30. Вечерният час пик не започва преди 10, така че успяваме относително спокойно да се доберем до хотела, от който започна всичко. Отсъствали сме едва около 40 часа, но усещането е като за седмици, показателно за количеството впечатление, което ни е оставило истинското Мароко.